Здравейте, това е подкаст Всеки го вълнува и днес имам гост. Гост може да се представи. Аз съм Едуард Жалимов, фитнес треньор, защото за мен е важно аз като цяло не само външно да изглеждам добре, но и вътрешното ми състояние да е добре в синхрон с себе си. И винаги съм гледал да подобря себе си по всякакъв начин. Нали, за да бъда като един треньор добър, нали, хората да се мотивират, аз нямам право да дам задна. Ти си пример, нали? Да. Добре, ако честно, дали ти си имал комплекси, когато ти си започнал да тренираш? Не. При мен не съм. При мен историята е там, че понеже ние сме мигрирали в България през 2000-та година от Русия, аз се занимавах с киокушин карате 7 години. Но като дойдохме тук, просто нямах възможност да продължа с киокушина, понеже не знаех език още в началото, но изключително много ми се тренираше. И тогава един мой съученик просто ме извика с него да отидем в един спортен център. Да, и човекът ти извика в зала. Моят съученик ме извика с него да отида да тренирам и така се получиха нещата, просто ме въвлече и много ми хареса. И така вече 25 години. Дали за 25 години, дали ти си отказал се от нещо? В какъв смисъл? Ограничения някакви, които имаш. С храна, не знам. Да, има ограничения, абсолютно, които са само в плюс. Добре, може да ги изброиш, кои имаш ограничения. Захар, алкохол. Ага, никакъв захар. Почти не приемам. Бисквитки. Не обичам. Добре. В смисъл, употребявам, но в умерени количества. Не да имам някакви, пристрастия, да е постоянно и без да си наложи някакви, нали, по 2-3 кутии да изяждам, да не спирам. Няма такова. Алкохол? Не. Колко вече не пиеш? Въобще не пия. Пил ли си преди? Да, употребявал съм минимални количества, както се казва, на маса за наздраве, но даже не съм изпил и 50 грама, защото просто не ми харесва. Не е моето. Не виждам плюс от това нещо. Няма какво да ми даде алкохола положително. Само отрицателно. Какво ще ми даде? Някой каза, ще му отпусне. Какво ще му отпусне? То дори напряга нервната система. Не знам. Не е моето. Какво дразни един фитнес треньор в клиенти? Мързила. Мързила ли? Мързила, да, е това, че искат много, но не са готови да дадат това, което трябва да се даде, за да постигне резултати. Добре, можеш ли да кажеш някакъв абсурден въпрос или запрос, когато човек дошъл при теб и казва това искам? Мога ли за 3 седмици да вляза в едискоя форма и ми показва снимка на човек, който примерно се заявява 10 години професионално? Невъзможно. Или примерно за 3 месеца да стане така, или мога ли да стане така за 3 месеца като теб? Това е абсурдно просто. И ти му казваш истина? Да, аз му казвам. Той се обижда ли? Не, аз му го казвам на човека, че просто няма как да се случат нещата. За 3 месеца това е все пак нашето тяло и жив организъм и това си иска доста време да обработиш, да направиш, да изградиш мускулатурата, нервната система да работи както трябва. Не е толкова лесен процес. Хората си мислят, че е много лесно, защото има много манипулации, нали, като погледнеш в YouTube, за 3 месеца ще направите такова тяло или за 3 седмици ще направите. Няма как да стане. Това не е истина ли? Не е истина. Добре, какво можем да кажем човек, който нищо не иска да прави, постоянно лежи в леглото и нищо не може да започне да прави? Това е човек, който няма мотивация, просто няма желание да се развива, няма желание да постига целите си, ако въобще има такива цели. Значи, този човек, такива хора трябва наистина да се определят какво искат, как го искат. Няма как да стане да лежиш в леглото и нещата да се случат. Просто няма как да стане. Той трябва да промени неговите навици, задължително. Ако е от 8 часа на работа, не да лежи до 7:30, да стане подпухнал целия, да не знае къде се намира, да отиде на работа с нежелание. Нека да стане в 6 часа, да направи една физкултура. Не е нужно да ходи в зала, ако няма възможност, примерно, или време. Така. Една физкултура вкъщи. Стрейчинг да направи, да се раздвижи, да му се завърти кръвта в организма, да се напълни с кислород мускулатурата и мозъка му, както се казва, да се раздвижи, нали, оттам да приеме един душ, да си направи закуска. Той вече като отиде на работа ще бъде друг човек. Той ще бъде зареден положително, той се чувства добре и ще има съвсем друго отношение към живота. И ще има други желания. Ако има срам, като цяло от себе си, от всичко да започне. Той няма как да ги промени. Той, ако не положи нужните усилия, за да промени себе си и действията си, той ще продължава да има още по-голям срам. Защото във времето той няма да се подобри, той ще стане още по-зле. Нали така? Може би, да. Ако има, например, партньор, който му казва, това не ти трябва, ти така си дебил. Трябва да смени партньора. Добре, ето това кратко и ясно.
Ако човека до тебе не те мотивира ти да си по-добрата версия на себе си, а прави обратното, този човек не ти мисли доброто. Човека до нас, с който ние съжителстваме, с който градим връзка, той трябва да мисли само положително. Както ние към него, така и той към нас. А не да каже, ти си така много добре. Ти ма кефиш. Нищо, че си 150 кг и едва вървиш, ти така ма кефиш. Не съм съгласен. Здравословно човека няма да е окей и няма какво да му харесва. Самия той на себе си. Просто го сменя. Да го сменим. Добре, ако той е слаб и наказва, толкова ти си така си добре, защото той не се чувства добре, когато е слаб. Иска да бъде по-силен. Защо сменим? Какво да го правя? Да го оправим също. Или като ако човека до тебе казва, о, ти си много добре така. Значи аз не се чувствам добре, пък човек отсреща ми казва, че аз съм добре, той не може да мисли вместо мен. Или ще ме подкрепи в това, което искам, или като започна новото си начинание, нали, и на него не му харесва, ми съжалявам, аз трябва да помисля за себе си. Дали трябва да имам някакъв идеал, към който да се стремим? Не смятам, че трябва да имаме идеал. По-скоро трябва да имаме, как да кажа, някакви стереотипи, които да изграждат в бъдеще, а не някакъв идеал да има, към който да се стремим, защото идеалите не са идеални. А как да се справим с това? Например, идва при теб човек, един мъж, гледа теб, вика, ох, искам да бъда като теб, ти си мой идеал. Като искаш да си като мен, дай да почваме промената. Дай да променим нещата от самия корен. Ще го променим. Храната как ти е? Да променим храната. Начинът ти на живот, сънят ти, движението ти. С какви хора общуваш? Какво правиш в почивните дни? Как ти минава времето? Нали, всичко това има голямо значение. Ако човек идва при теб и той пуша цигари, какво правим? Това си негов избор. Доста в България много хора пушат. Аз самия бях пушач, но Да, така е. Но ги спрях, изхвърлих и много съм благодарен, че съм ги махнал. Как да спрем цигари? Аз ги спрях от раз. Така ли? Да. Мисъл някаква ти си имал ли? Просто се отвратих. Или там ще стана грозен, ще имам рак, не знам. Не. Просто се отвратих от самите цигари, от миризмата им, от чувството, което имах, тежестта, която изпитвах, нали, при дишането. Всеки има някакви кусури, нали? И аз не съм без тях, но... Добре, пушенето и тренировки как? Не са окей. Не са окей. Нали знаеш, идва един човек, пуша преди и тренировка след тренировка. Не е окей. Въобще като цяло пушенето не е окей. Но както казах, перфектни няма. Добре. И колко години вече ни пуш? Доста. Имал ли си мисъл да малко да изпуша една и да спра? Не, няма. Нямал си. Не. Добре. Ако човек в депресия? Да се лекува? Как да го мотивираме? Депресиран човек? Той ако не се мотивира сам, трудна работа. В повечето случаи хората, когато изпадат в депресия, аз ги карам да пускат едни определени изследвания, да се видят вътре какво става с тях. Витамин B12, B6, витамин D, тестостерон при мъжете, нали, естрогени, хормонални, щитовидни жлеза, също да се види какво е, що е, защото понякога организма ни, когато има дисбаланс, това много се отразява и на нашето самочувствие и на такива преходни състояния. Как човек може да развие увереност в себе си? Само да иска. И както казах вече, нали, в началото, да почне да работи върху себе си, върху определени навици. Нещата започват от сутринта. Сутринта ставаш и ти трябва да го правиш вече с желание. Да се събудиш, да станеш, да си измиеш лицето, да си направиш нали, гимнастиката, ако ще, или примерно да се умиш, да се оправиш, да отидеш на фитнес, да тренираш и всичко по реда си. Това нещо ще те изгради като човек. Не искам, обаче трябва да отидеш да го направиш. А вечерта какво човек трябва да прави? Кога да ляга, какво? Има някакви Да ляга на ритуали време. Не бих казал като ритуали. Една лека вечеря.
Колко вода да идем през Вечер. вечеря? Какво да? Това са няколко варианта. Месо, риба, може да са яйца, лека салата, нали? Може и според зависи колко въглехидрата консумира през деня, може някакъв лек въглехидрат с бавно усвояване с малко количество. Нали? Много е относително, при всеки човек е различно. Какво мислиш за Може. пица? Може да идем пици, нали? Не всеки ден, но човек може да си позволява. Когато е в рамките на нормалното, може да си позволиш и пица, и бургер, и всичко, което се еде. И шоколад, и така нататък. А суши? И суши също, да. То от тях се качва ли? Казва, че доста се качва. Да, ако се прекалява, се качва, защото сушито като цяло ориза се слага и захар, нали, да може да слепне самия ориз. Има и доста захар. И сосове. Точно това. Добре. Че не е задължително човека да ходи в фитнес зала. Той може да се занимава с бягане, може да се занимава с тренировки на открито, може да са лостове, може да са групови тренировки на открито. Вариантите са много. Не е задължително да изглеждаш като културист. Супер е да изглеждаш като атлет. Не всеки иска да бъде на помпа. Нали? Да изглеждаш като атлетично тяло да имаш, може да правиш много неща. Тук с тебе може да излизем, да почнем да бягаме на градинка, лицеви опори, клекове, напади, дрън. Може да си измислим тренировка, така кръгова да направим. И ако го правим всеки ден, ще подобрим нашата визия и нашето здравословно състояние със сигурност. Дали от тялото всичко зависи, как ще се чувстваме? Ние зависи от вътрешното ни състояние. Менталното, психологическо от него. А какво можеш да кажеш за бягане? Дали това е вредно? Не мисля, че е вредно, стига да е умерено пак. Умерено това е колко километра? Не знам. Някои мои приятели бягат по 10 км и не има проблем. Ние защото казват, че колина заминават. Да, когато се прекалява, при някои се заминава. Дори ако примерно не знаят как правилно да се бяга, може да си навредят, а не да се подобрят. В смисъл всичко си има техника. Техника има при бягане. Каква е? Трябва вече с бегачите да говорите. Но техника си има със сигурност. Как се вдига коляно, как се спуска, откъде тръгват, нали, от петана към пръсти. Има си начин. Колко човек трябва да спи, да се чувства добре? Един мъж трябва да спи по принцип, както го дават, 7-8 часа, жена от 7 до 10 часа. В нашето време е невъзможно да се спи толкова. Който го навах браво. Но доколкото аз виждам, нали, и общувайки с клиенти, нали, с хора, с приятели, повече от 6 часа никой не спи. Добре, защото нали трябва да се възстановяваш след тренировка или нещо такова. А на масажа? Масажи, да. Масажи, иглотерапии, това са неща, които се отразяват положително и на нервната система, и на тялото ни като цяло. Възстановява добре. Как да избереш нормален терапевт, който с тези игли? Трябва да е професионалист. Не е някой измислен с китап, който ги минават за 2 дена, а трябва наистина да е професионалист, човек, който е образован в тая насока, тясно специализиран, за да знае точно в кои нервни окончания да постави тези игли, какво прави, що прави. Защото с едно неправилно поставяне могат да парализират то много сериозно. Супер. А за остеопатия какво можеш да кажеш? Там е също нощта с две острият. Също има много шарлатани, но има хора, които си разбират от работа. И наместват. На мен са ми помагали такива. От нашите от руско говорящи, на мен са ми помагали, като имах проблеми с кръстите, с колената, са ми помагали. Но и също така попадал съм на хора, които не знаят какво правят. Да, опасно. Да, но си мисля, че знаят, но опасно. Това са неща, където някой, ако борави с игли и с наместване на стави, не е шега работа. Аз не пипам. А плуване? Това е, може би, най-безопасният спорт. Нали, говорим от към травми. Много добър развива цялото тяло. Много е добро. Плуването е един от най-добрите спортове. Там аз най-го препоръчвам, примерно, за деца, защото се развиват цялостно. Но и за големи също. А има ли спорт, който препоръчваш за момчета или за момичета конкретно нещо, за хубаво развитие? Плуване? За мен плуване, да. Плуване и вече и боен спорт. Също.
за да се изгради дисциплина и характер. Питайте всеки един друг треньор, това е невъзможно. За 3 месеца да направиш от 100 кг, примерно човек 80 кг с перфектно тяло, няма как да стане. Какво можеш да кажеш за хапчета за отслабване? Някои от тях се работят, но те работят в процеса с хранителен режим, с тренировки, постоянство. Така не можеш просто да ги едеш и да не се храниш. Не, нищо няма да се случи. Те не са вълшебна пръчка. Нали, смисъл, дали човек приема анаболи, дали приема някакви лекарства или препарати или добавки, те не са вълшебство, нещо, което да щракне и то да помогне. Не, човек трябва да положи много труд и старание, за да постигне резултат. Имаш ли някакъв нелюбим тип клиент? Не, нямам, не деля хората по никакъв начин. Нямаш такова? Не. Всеки човек Не очаквам отговор просто. Няма, всеки човек си има свои плюсове и минуси. Никой от нас не е перфектен и смятам, че за развитие в спорта може да се даде шанс на всеки един. В смисъл не си отказал нито на един клиент? Не съм. Отказал съм единствено, ако не мога да поема повече хора за тренировка. Нали. Съм ги пренасочил при мои колеги. Как реши да станеш треньор? Просто от ранна възраст, така да го кажем, много ми хареса. Хареса ми да развивам себе си и тогава на 19 години като бях, човека, който е бил мой треньор, ми предложи работа при него. И просто въвляках се в тази работа. Много ми хареса. Хареса ми как да изграждаш едно тяло, как да го променяш и виждаш хората как са удовлетворени от това, което постигат. В смисъл, правиш нещо добро за хората от среща. А имаш ли някаква цел да станеш там такъв или такъв? Цел като професионален спортист ли? Като спортист, като треньор? Като треньор, да, исках да съм номер едно. Смятам, че всеки един треньор, който се занимава, иска да бъде номер едно и ние сме номер едно за нашите хора, които работят с тях. Няма лоши треньори, според мен. Говорим за професионални треньори. Всеки един е добър и клиентите си избират с кого да работят и ние сме добрите за тях. Като спортист, дали имаш някаква цел? Да, имах цел, но просто не ми се получиха нещата във времето поради лични причини. Нали. Но да, исках да стана световен шампион по културизъм. Просто не ми се получиха нещата в един момент в здравословен план, после нали, правих няколко подготовки неуспешни, едната беше прекъсната заради травма, другата беше заради пак травма, после имах заради лични нали, мотиви, не успях да се подготвя и това нещо ми каза, че сега не е момента, явно нали, просто не трябва да се случи. Но аз не съм се отказал все още. Вървим част от път. Да, въпреки че съм на 40 години, нали, не съм се отказал по никакъв начин. Да, възраст това е в главата сам. Абсолютно, да. Как твоя половинка реагира на твоя дейност? Положително. Тя я харесва и ме подкрепя в всяко едно мое развитие начинание. Тя дали те превнува? Не, няма причина. Няма. Защото, нали, знаеш, понякога момичета идва, харесва треньор, почват с него. Това вече зависи всичко от треньора, дали може да държи дистанция или. Ето, виждате, дистанция зависи от треньора. Да. Така само не става от себе си. Смятам, че това нещо да се. Не. Какво можеш да кажеш за деца? По принцип, кога по-добре детето да започва да тренира за фитнес, за такива неща? Ако говорим за силов спорт, според мен 14-15 годишен. Преди тая възраст има доста други спортове да се развие физически, да му укрепне костната структура, нервна структура, примерно плуване, бойни спортове и вече там да композират, да добавят фитнеса нали, като спорт. Нали, да им е в плюс и вече като пораснат да си вземат решение какво искат да развиват. Защото нали, фитнеса, както казах, е широко понятие, а културизма е съвсем друго. Да, може да ни обясниш разлика между културизма, това е изграждане на тяло, перфектно, нали? Там вече работим нали, специализирано за развитие на цялостната мускулатура, симетрия, баланс в тялото. И там вече са нужни определени хранителни режими, стриктни тренировки. Като цяло графика ти става 24/7 свързан с тренировките. Да, може да ни споделиш за твоя график, между другото. Тренирам 5 пъти седмично, даже бих казал 7, в които примерно 2 дена, които се водят почивни, аз правя тогава кардио. Нямам почивен ден извън залата. По колко часа тренираш? Около 2.
А, В момента на подготовка отиват и към 3. А хранителен режим какъв имаш? Ами това е сложно, как да кажа. В смисъл, той е доста специално подреден за мен, направен. Нали, имам в момента 7 хранения на ден. Всяко едно хранене с определено количество храна, всяко едно е направено дали ще е преди тренировка, след тренировка. Не е просто да си наредим, нали, кутиите за храна, всяко има значение кога да се изяде. Може да ни споделиш за качества на хубав спортист? Какви трябва да имаш, за да постигнеш нещо? Трябва да си много дисциплиниран. Дисциплина, постоянство и да стискаш зъби, каквото и да става, да продължаваш напред. Как така? Човек може да каже, аз нямам дисциплина, нямам воля, мърсъл ми и така нататък. Това е нещо, ако човек тръгне да го говори, значи той не вярва в себе си. Според мен и търси оправдание, за да не се занимава с това, което иска да прави. Той иска, но не му стиска, както го казвам. Как да вярваме в себе си? Какво това? Как да ви кажа, сутринта човек трябва да стане и да се погледне в огледалото и да си каже какво наистина иска от този живот. Ако той иска да се развива като културист, трябва да знае каква е цената, нали, която ще се плати за това нещо. Каква е цената? Имам предвид, нали, че това е постоянство, това е отговорност, това не е просто е така да вземеш и утре ще си най-добрия. Няма как да стане. Това си е изключително голям труд, който се работи всеки ден. Както и всеки един друг спорт. Значи тук няма мързел, не мързел. Или го искаш и го правиш, или като не го искаш достатъчно, няма нищо да се случи. Добре, когато ти си започнал да тренираш, дали хората е подкрепили около теб или казвали за какво правиш това и няма да се получи това или така нататък? 90% казаха няма смисъл. 90% от хората са казали няма смисъл. Дори моите родители. Следствие, нали, вече нещата се обърнаха по друг начин. Намерих си моя среда, мои приятели, хора, които се занимаваха с това нещо, нали, и оттам вече нещата бяха по друг начин. А ти има ли някакви очаквания от теб да станеш лекар или какво? Ами, не. Има ли са други очаквания за мен, които въобще не са вписваха в моя живот. Мисля, баща ми искаше да се занимава професионално с туризъм, което аз по никакъв начин не ме е привличал. А твоя половинка спортува ли с теб? Да. Тя беше далеч или от спорта или вие се намерихте? Ние се намерихме в спортен център. Да. Там се запознах. Не ми е била клиентка, просто се запознахме, общувахме и да. Дали това важно партньор да подкрепя твое начинание? Много е. Значи, във всяко едно нещо е важно двама човека да се подкрепят. Няма ли подкрепа, просто нещата няма да се получат. Поради тази причина в момента в нашето време е много разводи, защото хората са твърде различни, един друг не подкрепя, всеки хваща само за себе си и не мисля за другия. А за да успяват хората, трябва да бъдат двамата и да си помагат двамата, независимо какво ще се случва и как. Ако някой нещо е предприел, другият човек трябва да е зад него като бетон. Как мислиш да си във връзка в брак? Какви има качества хора да са заедно, да продължават напред? Това са много компромиси, много... Винаги трябва да си, нали, с разбирателство за всяко едно нещо към отсрещния човек, както и той към теб. Ако не правят компромис един към друг и не градят връзката си, просто нещата отиват на кино. Как да изберем хубав партньор за живота? Това е сложно. Това според мен се усеща. То се усеща. Ако човек не вярва в себе си, как може да усеща нещо реално? Той как ще вярва в някой друг, ако не вярва в себе си? Какво ще се случи с него, ако той няма вяра в самия себе си? Кой ще повярва в него? Да, конкуренция помежду треньори, помежду спортисти. Аз не смятам, че при наистина добри треньори има конкуренция. Както, нали, преди малко казах, клиента избира при кого да отиде. Примерно ти, ако си мой клиент и изглеждаш добре и си доволна от мен, като питат твои приятели, приятелки, изглеждаш супер, нали, как го постигна, ти ще кажеш, мой човек, треньора ми, нали, ето ти неговите данни, обади му се, отиди при него. И тези хора идват и те ще бъдат доволни. Някой може да не е доволен, ще отиде при друг, от него ще е доволен. И така нещата се разпределят.
как да кажа, начините на работа са различни, нали? Но като цяло идеята е една. Вече въпрос е клиента дали ще успее, нали, да се синхронизира с самия треньор. Когато имат Контакт. да, когато се разбират, нещата ще вървят. Но не винаги просто се разбират хората. Така да го Как да разберем, че треньор не е хубав? Дали има нещо такова? добър? Не е добър. Не е Не е добър. Да. Ами погледните хората, които работят с него. Примерно. Или задайте му някакви въпроси, които са елементарни, да речем какво. Аз, например, на мои клиенти, винаги, когато дойде човек за първи път, винаги го питам дали има травми, дали има здравословни проблеми. Това е първото нещо, което искам от тях. Никога не го вкарам в залата, без да знам какво се случва с него здравословно. Защото при хората, които са примерно над 40 години, дори и при по-млади, може да има всякакви проблеми. Проблеми с сърцето, проблеми с кръвно налягане, други неща. И винаги се запитам дали човека има някакъв здравословен проблем, за да знам аз как да работя с него. Това е много важно и да обърнете внимание, нали, какъв подход има треньора към тях. Дали се интересува от тяхното здравословно състояние преди да почне да работи с тях. Може би това е една от насоки. Това е начинът, по който аз работя. И вече в последствие аз структурирам една програма, така да го кажа, за човека, по която ние започваме да работим, нали, за начинаещи. Но при всеки е различна. Много рядко има нещо еднакво. Защото, примерно, един е висок, другия е нисък, един е с проблеми в гърба, другия проблеми в рамената, примерно третия още на 15 години, там детска работа, нали, съвсем по друг начин трябва да подходиш и това е много важно. Как успяваш всичко да съвмещаваш в твоя живот? Защото тренировки заемат, така да кажем, доста. Това е всичко. Трябва да се балансират нещата и да се структурират. В смисъл трябва да има. Всичко трябва да си го наредиш перфектно. Това е смисъл. Структурираш ли го правилно, всичко ще върви добре. Как се появява един навик? Навик? Защото ние състоим като цяло с навица. Как да ги създаваме? Това е постоянно наработване. Постоянно повтаряне, правене и то ти става навик. Представяш ли живота без спорт? Не мисля, че е удачно. Залежаване, застояване, оттам тръгват болки в колената, висока захар, кръвно. Имам едно образование, което съм завършил, нали, колеж биофит, което е нали, насочен само към фитнеса като цяло, към културизма. Също така имам няколко курса на корфит минати. И също сега почти съм завършил и не сега. Гледам постоянно да се развивам. Може не си оставам празно. Добре, а имаш ли някаква празнота, когато нещо не правиш? О, да. Как се справиш с това? Гледам да съм заед. Заед. Мисля, ако не си заед, празнота се появява. Или нещо такова? Ако оставям си време за почивка, нали, не да прегрявам, защото и да бърнаут да направи също не е окей. Да, може да обясниш на нашите зрители какво е това? Прегряване, това е вече съвсем до такава степен да се изразходиш психически, че нали, да не можеш да станеш от леглото. Абсолютно. Да нямаш сили никакви да станеш от леглото. И това не е защото си изморен психически, извинявам се, нали, физически изморен, а точно психически. Психиката до такава степен е смачка на нервната система, че ти просто нямаш сили да станеш от леглото. Човек трябва да си дава време и за почивка. Дали имал си някакви много тежки моменти с спорта свързани? Как ти си ги преодолявал? Ами да, имах тези травми, които се получиха, нещата, примерно, когато нямах възможност да се развивам професионално поради някакви нали, лични причини, просто си казах, че това е временно, ще отмине и ще мога да продължа отново. Не спирах да тренирам, нали, да се развивам, да научавам нещо ново, дори в моменти, в които нямах възможност да тренирам, примерно, нали. Гледах да поемам повече информация, да поемам повече знания за това какво да направя, как да го направя. Примерно, както бях с счупена ръка, как да се възстановя по-бързо, какво е необходимо за възстановяване, нали, за цялото тяло да не атрофира, да не се отпусне и така. Добре, а когато виждаш, че резултат при теб не се получава, дали се ядосваш? Да.
Да, доста. Почват да ме хващат лудите. Но повече се дразни, когато влагам в един клиент много, а той започва да прави мурафети, нали, да не спазва това, което трябва и да ми казва, нещо не се случило както трябва и тогава направо мога да го изям. В смисъл, защото аз знам какво съм направил и виждам отстрани резултата не е същия, значи този човек не прави това, което му казах. И лъже. Тогава се ядосвам повече. Какво можеш да кажеш за лъжа по принцип? И ти лъже себе си. De facto. Реално той идва при мен да постигне нещо и в същия момент ти му го даваш, той не го прави, идва казва, че аз съм виновен, примерно, нали? А всъщност той лъже, за да измие ръцете с някой друг, но той лъже себе си, понеже той няма да получи това, което иска. Нали? Реално. А аз се ядосвам за това, че примерно знам, че даден човек може да го постигне, но не го прави. А не, защото не го прави. Как да открием потенциала в себе си? С постоянна работа върху себе си. Да, днес темата постоянство, дисциплина. Да, то няма без това нещо. Животът е така създаден, че без дисциплина и постоянство нищо не можеш да постигнеш. Абсолютно нищо. Трябва да имаш цел. Нямаш ли цел, ти си за никъде. Независимо в какво. Ти, ако не си целенасочен към нещо, как ще се развиеш? По никакъв начин. Дали ще е в кариера, дали ще е в личен план, дали ще е в тренировки. Нямаш ли цел, къде си тръгнал? Как да поставим цели? Това вече зависи от желанията. Това са мечти. Аз така мисля. Когато човек мечтай, тогава започва да иска, нали, от мечтаните неща и поставя цели как да стигне до там. Какво можеш да кажеш на нашите зрители като пожелание? Като, не знам, насока? Като насока? Аз не знам каква аудитория нагледа. Но като цяло... Всеки, който има нужда. Като цяло бих насочил хората да бъдат по-уверени в себе си, да не се притесняват от това да си поставят цели, да мечтаят и да се стремят към тях, да ги постигнат. Щом едните могат, значи могат и другите. Всички сме хора с две ръце, с два крака, една глава. Смятам, че ако наистина целенасочено работим за това, което искаме, ще се постигне. Така че дързайте смело и не се отказвайте. Добре, благодаря, че бяхте с нас. И аз. Всичко добро и до скоро. Чао ви.